Хора, аз съм Никол и днес клипът е свързан с няколко причини. Както казах в миналия си клип, че този клип ще е свързан с чалга. То е. Това са 6 причини защо хората харесват чалга. Нека започваме. Значи, първата причина е хората могат да харесват чалга. Защото, примерно, пътувате си в колата, нали? И по радиото почва чалга песен. Но вие не знаете, защото не слушате почва чалга песен и така нататък. На вас почва ви харесва песента. След това проверяте в интернет, разбира, че е чалга. Но на вас ви харесва песента. Затова това е единия начин как може да започнете да слушате чалга. И да я харесвате. Втори начин. Ако ходите често на дискотека, а дори да не сте, дори веднъж да сте ходили на дискотека, това ви е достатъчно. Защото със сигурност в повечето дискотеки в България върви чалга. Дори и да не е постоянно, по едно време в дискотеката почва върви чалга. Има 3 вида хора в тази дискотека. Главният първи е със сигурност ще видите такъв човек в дискотеката, който просто се отдели от дансинга, не е даже на бара, просто седи в един от ъглите и сигурно си роби в телефона, или просто гледа как всички другите танцуват и слушат музика, или просто се е сложил слушалки, защото не понася чалга. Втория вид човек, който може да видите в дискотеката, е той, който се преструва, че знае песента и е обзето фейк чалга харес. Чакай. И обзето фейкъра, който харесва чалга и се прави, че знае всичките песни и всичките певци. Със сигурност има такъв, просто защото му е скучно и не иска да е като първите, а иска малко да се поразкърши и да танцува. Дори и да не знае да е кой е този. И да не го понася. Но иска да танцува. Има и такива. И разбира се, третия човек, когато почне чалга песен, е този, който знае песента, пее с песента, по-скоро с певицата или певеца, пее с певицата или певеца и знае целият текст. И го е слушал над 100 пъти. Сега да минаваме към третата тема. Третата тема е, ако имате приятел или някой от вашето семейство, който слуша чалга и му отивате на гости и виждате това. Здрасти, Пепи! Какво прави? Нищо. Тук се слуша малко музика. Но защо слушаш чалга? Знаеш, че аз не понасям чалга. И четвърта причина. Четвърта причина е... ровите си из YouTube. Знаете как е. Ровите си, попадате на чалга песен. И без да искате, и натискате. Без да искате. Почва тя, опитвате се да смените и точно тогава започва ви харесва. И слушате я и накрая харесвате чалга. Знам, малко е като първата, само че е малко по-различно също. Пета причина защо може да харесвате чалга. Значи, сигурно са ви канили на рождени дни, някой от класа ви, някой съученик или приятелка, или какво ще да е. И вие сте отишли. Но, те пускат чалга. Те сигурно харесват чалга, затова се пуснали чалга. Вие не понасяте чалга. Но, песната почва ви харесва. И вие почвате да танцувате. И всички мислят, че вие харесвате чалга. Дори и накрая да се е случило, защото майката без да искала е объркала песните. Да. Сигурно майка му е била чече. Шегувам се, разбира се. Това е просто пример. Майка му е пускала музиката и без да искала е пуснала нейната любима песен. Не знайно защо. Сигурно за да ви подразним. И разбира се, сина или дъщеря си.
И след това някой друг не танцува, но на вас започва да ви харесва песента и вие танцувате и всички мислят, че вие харесвате чалга. Нали? Всички сме попадали. И вие, нали, така че казват за това, поне да е вярно, и вие почвате да слушате чалга. Шеста причина е, със сигурност е имал поне един такъв ютубър или обзето известна личност, която е казала, че има любима песен. И вие, нали, да не сте най-назад, сте я пуснали да слушате. И тя се е оказала чалга. И на вас не ви харесва. Нали? Това е от мен за сега. Ако клипа ви е харесал, дайте по една палче нагоре. Сабскрайбвайте, ако искате още клипове от мен и от Пепи. Не е тук, но ако искате клипове от мен и от Пепи. И оставете коментар по-долу, замигайте какви други клипове искате аз да правя. И какви други реакшени искате Пепи да прави. До това, довиждане и до скоро!